Господин премиер, първо да ви уведомим за състоянието на язовира. Последно няколко дена, благодарение на работата и на доброволците на един екип на монтажи, успяхме да задържим нивото на язовира без да спада. А от снощи имаме хубавата новина, че имаме с 3 см увеличаване на водния обем в язовира. Надявам се, че това ще продължи. По отношение на водопровода, както знаете, започнахме в събота. Към момента сме реализирали около... Тук нали сте уведомили хората, че ще спреме пътя за известно време извън градския транспорт? Така, очаква се, с кмета на Бучино разговаряме, очаква се в събота и неделя да направим затваряне. Ама обявете го, да обявяваме го, да дойдат колите и тогава да го... Единствено сме предвидили градския транспорт да се предвижва, за да не блокираме хората населеното място. Извинете се, помолете, просто за да мога да мина... Тук ще работим и вечер, за да може в града, да, в населеното място да свършим по-бързо, с цел да не създаваме натварване и неприятности на жителите. Имаме вече изкопани, работиме 7 багера, 4 екипа, около 40 човека на обект. Километри и половина имаме изкопан, поставят се 800 метра тръби, имаме реално поставени. Един камион тръби носи около 107 метра, днеска очакваме 6 камиона. До сега идваха по 2 камиона на денонощие. Работим изключително активно. Ще видите, създали сме организация за тук да колите да отбиват, но в града ще го затворим за около 2 дена в мало и голямо Бучино пътя. Създадена организация, СДВР, пътна полиция, всички оказват съдействие. Модела на тръбите, който сме избрали, сега ще видите, позволява най-бързото възможно монтиране на тръбите. А именно една тръба я монтираме в порядъка на около 20... Това са траншеите. Да, в порядъка на около... Това са три вида тръби, имаме 20, 16, 20 и 25. Здраво! Ще видите, много бързо се поставят, монтират, правиме легло. Както знаете, бюджетът, който е осигурен, възложено е всичко. Ники Нанков в момента работи с и министър Аврамов, извинявам се, с строителната камера, така че и те да могат да поемат веднага, надявам се, от утре да влезат в някои от обектите. Помпената станция ни е много важна. Добър ден! Харесва ли? Добър ден! Кога я наводнихте, кога я изкопахте? Викам, кога е изкопахте, кога се наводни, бе, брат? Като подземна река тук. Но не бъде, ние вече сме на дивите, че са корисни. Благодаря. Господин премиер, дали мога да помоля тук някъде да спреме, защото нагоре ще пречиме на строителната техника? Да, там ще обърнем причината. Да. За да видите как много интересно се монтират тръбите, мисля, че това в България е правено само един път, на по-малък обект, тук го правим на доста голям. Тръбите, които сме поръчали, са от Испания. Две поточни линии работят в момента, за да може да гарантираме, че няма да има авария по линиите поточните, така че да можем в този 30-дневен срок, който имаме ангажимент, да постигнем необходимия резултат и да успеем. Как си, бе? Живи и здрави! Живи и здрави! Как го правиш, бе? Работиме. Че, нали за един месец ще го правим? А? Да. Нема проблем. Не е първият обект, който сме така на педали. Да. Жив и здрав. Само е там, ще обърне и ще се върне. Да. И чакай една минута. Добре. Всичко добро. Ето тук мисля, че е добре ние. А, това е кмета, че е добре. Кмета областния. Е, следваме сега тук и ще го видим. Ето тук изключително. Няма да пречиме на... Къде сте, бе, лубове?
ще дода. Как върви? Добре. Колко те проектират? Колко още ще проектира? Една седмица. Така се разбрахме, проектират си на улица, почват си капат, добре, да ви го натиснем да го виждат хората. Добре, да се действат на органите, да не трябва абсолютно. Само ще ви моля сега за събота и неделя, като дойдат и медиите, да им кажете за тези хора, които си ходят по вилите. Че ще затвориме пътя. Ние сме го обявили и още. Абе, пак го говорете, просто. Как па си ви тръби турихме да има? Да си ви тръби поне червени. Дай малко. Да му е мъка толкова. Знаме да тръби, как па си ви ги навидите? Ами, кажи, те ги заравят бързо. Кажи, заравят бързо, бе. Добре, ще сваме червен асфалт, верно е това. Тури отгоре, после една червена пътека. Една веловена. Веловена червена. Ръководителя на обекта да ви представя, господин премиер. Йо, здраво. Само за секунда. Да. Господин премиер, ръководителя на обекта, вие се познавате от други обекти. Може ли да покажем? Много е, наистина е. Добре. А едно ще... Е, те трябва да докажат и как... Ето тя е тук, закачва. Имате ги една в друга, така? Да. Имаме лубрикант, който се маже, който се съвременно и лепило. Да. И 26 атмосфери могат тези тръби да издържат. Едно от най-добрите. Най-доброто производство. Какви са? От Испания, PVCO, молекулярно, което значи, че вътре молекулите са по друг начин подредени, много пластична тръбата, не е крехка. Бета пита, нема ли червени? Ми ако си нямаш слома червена лента отгоре. Тури по една червена лента, не, ще го се карат. Километра по една тръба. Съжаление, водата винаги е с синьо маркирана навсякъде. Ще ги заровиме бързи. Трябва да се сменят с международните стандарти. Трябва да нещо е червено, нещо да има някаква лента. Добре, ще се караме ли в срок? Ще увеличиме смените и ще трябва да влезем в срока, който е даден. Оня ден още 27 милиона сме превели с ДДС, така че всичко да е платено, да е направено, да няма нищо да спира. Днеска с стопанската камера още, с строителната камера още, ако трябва механизация, да го натиснем да го направим бързо. По наше изчисление беше 45 дни, но доколкото разбрах, вече ще увеличиме дните, работници и да... Кмета каза месец и половина, аз казах един месец. Значи, ако искаш да се сложиме... Не, месец трябва да се... Да. И града. Почвай го и града. Да. Това е най-важно. Града ще е нощния режим. Както казах, там ще работим и през нощта, за да не създаваме проблеми за хората. Хората, като видят, че се прави, те не се сърдат. Те се сърдат, като видят, че не се прави. Кото можеш облечимо обаче. И по... Ще минат, ще видят, че се полага, ще знаят, че до 2-3 дена ще е готово. Не ги подценявайте хората. Те... Това са перничени, ще се съдат. А? Това са перничени, ще се съдат. Те за нещо. Ние от банка, нали сме половин перник. Какво искам? От банка, да не е нещо.
Различно. Си познавам народа. Ентусиасти и всякакви идеи постоянно пишат нови и нови уж специалисти и хората почват да се разконцентрират. Какво се прави тръбата? Това си е спокойство, това е възможността за град Перник. Природата нека си е благосклонна, ние трябва да си вържеме и да си имаме резерва. Винаги е вариант. Това си остава повод и ще така е, да ви пречи. А с промишлената зона? Уж така е добре. Вече може да се изгради към 800 метра, където е по-вълги. Само, че всичкото, не едното, па после другото. Паралелно с там имаме проект, просто изчакваме потвърждаване от други компании и веднага ще го докладваме. То ще е само за индустрията, за да не черпат вода от язовир Студена Помишлен и Пол. Това са ръководителите от монтажи, държавната компания. Добър ден! Те ще правят и пречиствателната, и пречиствателната. А пречиствателната, оная горе старата? Да. Старата и новата. Ама прави ли се или да се прави? Те си правят рогинация. А там едната, където я робехте като идвах? Там направиха едни предварителни дейности, които да посрещнат замътяване. Евентуално, ако дойде тази замътяване. А сега се почва от целия. Той си отделно. Сега се почва от целия ремонт вече. Това е просто един байпас. Времено тук вече с проект си правим едната и друга. И друга. И отделно почваме проекта почти е готов и заклон 2 прямо с комана. С чугун. Там обаче вече тръбите ще са чугун. Да. Тук ни трябва къде, защото бързо се... Бързо се работи. Вече само заварката беше по един час на заварка. Но активно в България на едно място е правилно. Дай да мръднаме да не пречи вече. Да, защо? Хайде, брат, пробай. Защото махахме по цялото трасе асфалт. Непредвидените разходи от 1 900 000 с ДДС са ни за възстановяване на настилката, защото на някои места тежките машини я напукват. Все пак това е път, който е между населените места, хубав път беше и трябва да го възстановим едно към едно. Затова имаме 1 900 000 непредвидени, които е с ДДС. Там ще отчитаме абсолютно на всеки за какво са разходвани тези пари. А това кое е било да имаме? Рудник Република. Тук е въглища за Рудник Република. Въглища, ама вече лека по лека. Смета е млад на пункт. И колко толкова? Ще знам значка на почетен гражданин го направи след Перник. Той си е пътил. Изкара един наряд. Изкара голям наряд. Ей, какво е, скоро няма се тръгнат. Какво става да има, така че... Сега готови ли са на един? Не, не са всички, господин премиер.
И много ги няма. Е, колко да чакаме? Нищо не може да чакаме. Ако добър ден. Добър ден. Може ли само технически? Технически? Само някакво комуникация. Ние психически. Премиера каза ти дам гражданство. Благодаря за което. Това съм си. Технически готов ли? Добре, дай знак, като си готов, да не стане. Здравейте. Здравейте. Здравейте, колеги, технически. Да. Ако искате, почвайте. Да, на нас ли ни говориш? Добре, дай. Добър ден, ние сега, сме хайде, Мало Бучино, господин премиерът е тук пред нас, журналистите. Да. Както знаете, преди 3 дни започна официалното изграждане на водопровода от Мало Бучино до Перник. Господин премиер, инспектирахте току-що обекта. Не, бях обещал на кмета, искам да похваля кмета Владимиров, министър Караниколов, областен управител, да благодаря на всички строители, на проектантите, за рекордно кратко време успяха да направят този проект. Всъщност това, което виждате, вече за ден и половина направен. Аз съм убеден, че поне с половин месец за 30 дни ще се справят. Ритмично се подават тръбите, изключително добри тръби. Намерих провокация малка, че поедисани в синьо, но кмета се разбрахме, ги зароват бързо. За него създават проблеми, ще слагаме по една червена лента върху тях, така че да са доволни всички. На няколко смени ще работят, за да можем да успеем това, което сме обещали на перничани, да им караме 300 литра за секунда по тези водопроводи. Те издържат на 26 атмосфери. Паралелно с това правят проектите за двете пречиствателни станции, се свържат, работи се по тях. Отделно в града се прави проекта до седмица, кмета ме увери, че ще са готови, за да инвестираме и там. Тук са 27 милиона, там са 35, така че максимално бързо хората в Перник ще усетят държавната и местна власт.